Когато видях, че този сезон имаме 2 ергена, не се очудих кой знае колко много, защото вече бях виждала този вариант на формата с 2 ергени, а именно в немската версия. Не знам дали от там е взаимствано, нямам идея. Но пак, вече като има трети ерген, вече, да, това е нещо ново. И това, което сега ми е интересно, кои от участничките ще си сменят своя краш и ще минат към най-новия новодошъл ерген. Наистина това ми е най-интересно и доколко ще минат към него. Тоест, дали просто ще му дадат някакъв шанс или директно цялостно минават към него. Да, това искам да видя.